Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Не знам дали сте гледали последното нещо, което съм качил в профила си там, но ако не сте гледали, нека ви разкажа. Rockstar официално обявиха пускането на първият трейлър на GTA 6. Така че, ако искате да го гледате заедно с мен, елате на лайфът във вторник, който ще бъде в стрим канала. Началото е 14:00. Там първо ще играем GTA 5. И след това ще гледаме, ще реагираме и ще коментираме първият трейлър на GTA 6. А вие ако желаете още TikTok реакции, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам и да благодаря на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят промокодът HEX в техния сайт. Използвайки който, вие при първоначален депозит получавате бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Бонусите важат само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Остай малък. Какво искаш? Гладен ли си? Да, що? Избирай. Какво е това? Вечеря вкъщи, вечеря навън. Вечеря навън. Бати, как така на... Не, милия! Направил му столчи масичка от сняг. Не се опита да се прави на света вода, не напита. Такова. Айде, признай си, пред Бога си признай. Ще те накажи Господ, като змия ще се влечеш. Като змия ще се влечеш. Ти, не лъжа. Точно ти. Аз съм набожна жена и не лъжа това нещо. Ти лъжиш, като змия ще се влечеш. Да видиш какво става с тебе. Само Бог решава въпрос. Не са схили, не са хили, защото... Който се смее последен такова, ага. При 2 години с жена ми създавахме автоматичен робот за събиране на бокуци вкъщи и най-накрая той вече работи. Дали бе? Ти го изхвърли това, тати. Абе, този автоматичен робот не винаги ще работи. Имам същия по-стар модел. И аз имам 2 такива, ама често дават ерор. Разбира се. Мъжът каза, че поддръжката на този робот е много скъпа. И това е така. И отговорът отдолу е още по-добър. Така е, но гледам, че всички ги имат и взехме. Пов, момичетата преди дискотека. Алеле! Малко! Той стара като кренвирш. Момичета, познайте кой ще идва до вечера? Кой? Георги. Ето, бокук са ще го убиеме, бе! Извади мъжкия глас. Вашите момичета са обратно в играта. Добринат много до вечера, ясно ли е? Не, това е твърде добро. Щях да умра, ако наистина си бяха обули клинчета. Те парите не носят щастие, аз. Дик брат, дарба. Това сега се ударил, нали? Турбо. Да, турбо и... Ау. Да, паркира ви. Да, добре си паркирал. Заговорихме се кой кога последно е правил секс. Това беше разговор между мен, теб, Благо, Жорката, да. Всички казахме, искрено че ден преди да отидем с Survivor сме правили секс, защото си имаме приятелки. Само ти каза обаче, че не си правил секс, защото... Семен ретеншън се казва, да. Каза, че последният ти полуфакт е бил, аз няма да забравя, на Никулден, на 7 декември. А ние отиваме там на 8 февруари. И една сутрин ти се задаваш, мигаме лад седни при нас. Не викам момчета, отивам да вляза водата, първо ще си скъпя. И се връщаш от водата на пресъка. Пичо е да ви разкаже какво ми се случи тази вика нощ. Той е сънувал. Пичо е, аз затова влязох във водата да се изкъпя. Както един цял ден сме се смели, че си дал обед. И беше 2 дена за Чефо, който се къпа сутринта, що станувал. Жорката нашко каза, вика, е, Чефо, добре, че не спиш до мен, да не ме налазиш през нощта, аз умно бустваш. Заговорихме се кой кога. Ох, чакай да че ми текнаха сълзи от смях, чак. Представете ли си наистина да беше до някой, да почне да го пипа през нощта там в джунглата? Щеше да е едно пищене. Алкохола спрях, всичко друго спрях. Да.
Уж го спрял, пък гледай. Ама защо ти искаш да ме изкараш мене като някакъв пиганица? Косето и това да спря алкохола, няма как. Сочи от праскова, вика. Да. Дай твия телефон. О, що? Да те видя с кой спиш. С кой спиша, бе? Ми ти с никакви момичета не си пишеш. Ими да. Бах ти путилото. А! Да. Мъжа бъгна. Абе, брат, мога да заговарям момичета. Казвали ли са ти, че циците са ти като странджа планина? Моля! Какво? Може да са с ниски върхове, но отдолу са пълни с съкровища. Ако беше супол, щях да се избера теб. Смисъл искам да кажа, че ако беше нещо гадно, ти ще си най-малкото гадно. Искам да кажа, че ако си нещо много гадно, например лайно, щях да те изявам без да се замислям. Ужас, бе! Окей, това малко мина граница, нали? Ще те помоля да си тръгнеш. Имаш предвид да си тръгнем заедно? Чао! И някой тръгна да се дави в далечината. По-добре да тренираш един ден, почти всеки ден или през ден. По-добре. Мозъкът ми спря да работи. Любовче, какво ще кажеш да си взема втора жена? Втора жена? Моля! Еми да, в последно време голямо еднообразие ни е налегнало. И малко разнообразие, мисля, че ми дойде доста добре. Да, взимам едни фъстъци и ти давам бърз отговор. Фъстъци ли? Да. Що няма фъстъци в къщи? Има! Тези фасъци са мои и аз нямам намерение да ги споделям с този жена. А ти какво мислиш? Мисля, че си права. А за еднообразието нещо да допълниш? Перфектно ни. И аз така мисля. Любовче? Фаза, боля! Върнете се надясно. Къде надясно, бе? Преизчисляване на маршрута. Следващият остър завой надясно. Преизчисляване. Все надясно! Този пич ще се изгуби някъде. Когато си от Русе и отидеш на интервю за работа. До пет. Извинявай, аз... Не разбра. Не можах да разбера. До пет, бе! До пето районно! Аха! Работих в един магазин. До пето районно! Същото. Да, и? Нищо уволниха, ма. Защо? Защо те уволниха? Еми, защото... Де знам, аз не знам, бе, човек. Защото като бях на каста там и виках на клиенти, че минече при мене, минече при мене. И шефа ма чу, ма уволниха. Къде е била първата ти работа? Не! Ти си представям погледите на мъжете след като са чували това. Някакъв краде Rolls Royce с антена. Как работи това? What? Иха. Заминаха 350 000 паунда. И аз с бръчка. Знаеш ли що? Жените имат бръчки тука, а мъжете тука. Що? И аз слушаме. Защото мъжа пита къде са парите, жена се прави, не знам. Мъжа? А мъжа? Е, как така не знаеш? Добро. Прибирам у нас, пускам си една лига на компютъра. И тя така. Пиш, искаш и да си говориме. Към окей, звъна и аз по телефона. Еди, какво си, ми аз как да ти го кажа? Той моя сега много ме притеснява. Притеснявам се, че тук сега ще дойде да ми прави проблем. Аз не искам така да прозвуча, моля дойда да спа у вас. Да, разбира се, ако той те притеснява, вече аз влизам в роля някаква. Отивам, взимам и аз от тях, взимам една бутилка вино, почваме, нали, уж да си говорим, се боричкаме нещо. Тя ли интересно. Тя имаше доста голяма инициатива и ние имаме гостна. Става, викам, ще ти оправя в гостната. Не, то нямам проблем, сега да те занимавам, аз пъм при тебе. Тихме се горе, забихме се и тя влиза отново, нали, нов цирк. Ох, аз не мога, аз имам приятел. Кво права, еди, кво си, слезнах. Каза ли, че е за първи път? Разбира се. Аз това нещо не съм правила до сега. Слезнахме долу. Аз вече, аз съм на една крачка от това, което искам. И аз почвам да й говоря как, ако те се разделят, аз много се радвам да излезнем. Плавихме си примерно 10 минути някакви глупости. Пак ще качваме yeah, вторият, yeah, yeah, yeah. Да спиме. И такива качваме, тя ми се набута такава, ама със задник, как трябва. Тя е по прашки. Било и топло. И с цялата си нагожика. Какво е това, което ме бутка? Викам, мисля, че си достатъчно голяма, познаеш.
крайна сметка, какво се случи с... Случило се то! И тя ми пише. Е, това е да си пуснеш една лига и да свърши вечерта ти така. За първи път чувам такава история от лига играч. Хайде, чайте да пускам лига. Полицай. Здрасти. Брат ми, а. Документи за проверка. Белезника дава малкия. Добре, ете документите. А, благодаря. С какви гуми си? Мишлин. Мишлин? Ще правим проба за алкохол. А, не, не. Аз не пия. Комисар Раев. Не пие, той бяга. Танго какво става? Танго ти си пиано е. О, и този танго? Не е пил. Танго ще паднеш, бе, танци. Въй, what? Какво прави това тангото е? Танго какво става? Тък му си казах, че ще сейвне и ще направи танго? Нещо брутално, ама. Искаш да живееш в къща, сред природата, но и ага. До големия град. Това вече. Миска, муска, Мики. Е, не. Това беше най-доброто, което съм виждал от тези. Питат откъде съм, аз казах от Кърджали, веднага в нейната глава почнаха сметки, какво знаем за Кърджали, какво знаем за Кърджали, окей, кмете Хасан Азис, ясно. И ти даже ме пита дали съм турчин, аз съм готов хода, аз знам, че ще ме пита. Обаче начинът по който ме пита беше супер странен. Тя ме пита, имаш ли в себе си някаква турска кръв? Съедно имам бурканче турска кръв, е в храмена, за венците. Ето съм е точил. Току-що разбрах. Какво? Че има хора, които никога няма да могат да шофират, нито ще знаят кое е ляво и дясно. Това е жена. Ще могат да вземат решения сами. Сигурно и заобщо не могат да си готвят. А, не. Жените, доста добре си. Да, познах. Тук. Пак се прибира пиян. Пак ли бе, човек? Отново. Пак е пиянски истории. Разбира се. Кой не знае. Плюс 10 градуса. Уоу! Повръщаме. Това е утре. Пак ще ми е лошо, нали? Еми, разбира се. Няма да се е лошо, човек. И сега ще дам новата мания. Кова мания, бе, мания? Кей, защо от брат? Утре ще си като пушка. Дали? Интересно, това ще го спаси да не му е лошо, така ли? Чуто много добро утро е. Опа! Аз наистина направо съм пушка. А? Казах ли? Как да се държите с скам обажданията? Ау! Това трябва да го пробвам. Когато пусна някоя баба на пешеходната пътека. Да станат по-големи бабата шаците, бабо. Господи да ти даде, мамо. Да, да, айде, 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 по-бързо. Да си жив и здрава, бабо, и да ти я... Когато сте на вила и алармата на Вера звъне в 7. Мале! Буквално съм чувал как звъни телефонът на съседите ми и то на вибрация. И от това нещо съм се будил. Решиш веднъж да му дадеш шанс да ти избере ноктите и какво става? Майко, нито и не ти бе, Катя, устемат вечера за ти избираш от направо. Само той ще ти избира. Как-то, това даже окото не може да ме хване. Това ако скровам, даже за момент не може да ме хване окото. Разбра ли? Нямам да. Остави го сега той да ти избере. Севтето на дъвка шок. Той малкия се е притестил. Давай. Преди да си я сложи в устата. Да видим. Дай на мен. Дай на мен. Давай, айде. Айде. Дай. Раз, два, три. Не, не, не. Е, не плюйте. Не го направи като хората се в тето. По-вероятно е да видиш еднорог по улицата, отколкото снегорин. The fuck? Кой се занимава да го направи? Но изглежда брутално. Почнах шофьорски курсове. Да. И разбрах откъде започва войната по пътищата в България. Още от листовките. Дали ми някаква ситуация, срещу мен е жълт мерцедес, до него синьо ауди, усеща червено BMW, аз съм с някакво зелено голфче, пише кой е с предимство. Всички без мене, аз не искам проблеми. Много ясно. Има прах. Кво е това? Не.
замина PlayStation-а. Време е за отмъщение. Стани! Оле-ле! Едва ли беше реалният ти телефон? Сега това с PlayStation-а по-става, ама телефона. Оу! Не, не! Това ми стана гадно, още преди да си го сложила в устата. Пейте банда, тук съм да ви покажа какви са улиците в Америка. Дали само в България има дупки? Дали? Дали? Не! Я да видим. Я да видим през тази шахта. Опа! Ще се разпадни колелото. Гледай какво става. Гледайте. Гледай какво става. Общо взето да. Само в България има дупки, а? Навсякъде има дупки. Даже в Англия в момента магистралите са по-зле от България. Оу! Леко! Пломбата ще изпадне. Я да минем тука. Тук е малко по-добре. Няма шахти, няма удобнатини, улиците били направени, не са събирали локви. Изобщо. Тук няма никакви дупки, да знаете. Никакви дупки. Тук улиците са много добре. От мен да знаете. Мале! Остей го тука, бе, на лято ще го извадиме. Това като падна снегът преди няколко дни. Като се разтопи снега, остей го тука. Да, да, оставай и си тръгвай по-добре. Приятел в нужда се познава. Никого доверие няма на твоите приятели. Що? Човек, какво ми говориш глупости? Нямаш доверие на моите приятели. С тия глупости, човек. Искаш да ти докажа? Айде. Е, сега ще видиш. Сега ще звънне. Слушай. И ще каже, че той е навън и те ще го прикрият, че с него. Предполагам просто. Ало? Здрасти, мамка, Андрейката при теб ли? Да, здрасти, тук е. Гледаме матч. Ето! Дай да го чуя. Ама в момента е на половина, че слези да купи бира. Като се върлиш, му казвам. Да, добре. Добре, айде весело да си изкарате. Чао, меси. Еми, какво да се прави? Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.